И така, следващите ни гости заемат местата си. Владимир Каролев, икономист, и господин Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, господа. Добър вечер. Имате добър възможност, вечер. Надявам се да чуете политиците преди вас, които говориха в студиото, и особено господин Томислав Дончев. Аз лично нещо отпътувал за му съм. Но така или иначе новината, единствената като нещо конкретно от тези преговори, които водят с Обединените патриоти, е ясно от вчера. 200 лева минимална пенсия до края на годината. Обаче нищо не говорят за това наистина откъде могат да се намерят тия пари. Казват, че биха потърсили в фалшиви телкове. И нищо не говорят за другите пенсии. Ами, БСК е за с по-построен анализ. Точно така, да. Който, ако искате да се опреми на него. За числа, за алгоритма на Национална осигурителен институт, така че те са, би казал, пределно точни. Изчистени са в два варианта. Това, което мисля, се съгласат повечето наблюдатели, е, че предложеното увеличение по начина, по който беше изговорено на два пъти, на две стъпки. Да. Първо 180-200. Общо взето е поносимо. Това са, грубо, ако не ги бъркам, около 100 милиона, така ги оцени финансовия, бившия финансов министър господин Горанов. Да, горе-долу толкова. И моите сметки горе-долу това показват. Но за тази година само. Говорим единствено само за тази година, за следващата и... дори не се повдига въпрос. Не, за, и за следващата се повдига. Може да се чести 23,5 милиона лева е месечно разхода при 200 милиона. Ама откъде ще дойдат? Извинявайте, при 200 лева месечна пенсия. По 12 месеца правят грубо 282, по-малко от 300. Това са постижими числа, особено по начина, по който се бюджетира с занижени приходи, които след това се преизпълняват относително лесно. И след това с постановление на Министерския съвет пак така дискреционно се харчат. При изпълнение на бюджета, вие смятате, че оттам напълно реално може да дойде, така ли? Да. При, тази сума, аз съм съгласен. При едно добро управление бюджетно, така свиване на някои разходи, които ги знаем, че са, така се каже, преоразмерени, излишни, има огромна държавна администрация. Така че със сравнително малко усилие те са постижими числа. Но има много други проблеми, които следват след това. Давайте да видим проблемите, които вие виждате. Да включим и господин Каролев вече в разговора. Напълно съм съгласен с тези цифри, с уговор, че това са статични, т.е. ще има и някои динамични ефекти, които някои са положителни, други са отрицателни. Нямам време за тях да ги коментирам, но като цяло е напълно постижимо това нещо. И слава Богу, за 300 лева не се говори, защото това беше абсолютно непостижимо. Аз първо не вярвам. Наистина има голям проблем с инвалидните пенсии, удвоени за последните 7 години. От тук малко под 500 хиляди вече гонят 1 милион. Няколко телевизии на брой сигурно и националната е давал репортажи, последно се спомням за телки лекар в Перник. Дали ще ги преборят? Не мога да използвам думата мафия, но там е бизнес. Колко пари казвате, че могат да дойдат от, от злоупотребата с инвалидни пенсии? Ами аз не мисля, че почти нищо няма да дойде, защото не виждам как ще ги преборят. Нещо, което и самия господин Дончев изрази известно съмнение в това. Ами аз мисля, че той е бил също обективен. А това, което може да се направи, надявам се от тук на там, нататък е да има много... Всичко трябва да стане с огромни глоби и с лишаване на лекарски права на лекарите, които издават фалшиви документи, защото там тръгват нещата. Но това как ще стане за миналото, какви комисии ще съберат да преценят някой в момента има инвалидна пенсия, дали има право на нея и коя точно политическа партия от тези, които сега управляват, ще се съгласи да поеме този риск, аз не виждам. Така че по-важното е, че не се говори за 300 лева, а се говори за 200, което наистина е постижимо. Много е правилно, че не се прави веднага, а се прави на стъпки. И наистина тази година и миналата година има доста добър икономически растеж, добра събираемост на приходи. До година очаквам да има също добър икономически растеж в рамките на около 3%. И е напълно възможно тези пенсии да бъдат изплатени без да има натиск върху публичните финанси. Добре, но вече се заговори за това, че ще има, че всъщност това не е справедливо. Не е справедливо към тези, които си плащат осигуровките и имат стаж. Не е справедливо към колко процента всъщност разчитат само на минимална пенсия и колко остават онези, които както така цял живот са работили, накрая какво? Ще се приближат с еднакви средства. Не е справедливо, макар че днес имаш и такива коментари, че няма справедливост, дето се казва, в този живот, но аз затова съм донесъл и статистика от преди 30 Добре, години. Кажете, какво сочат данни? Получателите на минималните пенсии за осигурителен стаж и възраст около 161, нали, от 1 юли 165 и стотинки,
са много различни категории. Някои са пенсионирали, да речем, до 89-та, други до 97-та, други след 97-та и последните години в това число има такива. Така че те са в различна позиция по своя принос към осигурителната система. Само един простичък пример. 89-та година получател, конкретен реален пример, на пенсия от 150 лева тогава, да. 89-та година, при средна пенсия, забележете, за осигурителен стаж и възраст тогава около 133, т.е. това е доста над средното, някъде 20% или ако не бъркам, в момента е получател на минимална пенсия за осигурителен стаж и възраст 161 лева. А би следвало да, ако вземе същите пропорции, спрямо средна заплата, спрямо средна пенсия, би следвало да получава някъде от 450 лева и може би дори 490. Правих някои така груби изчисления. Тоест, стъпката на увеличение, за да достигнем това условно ниво на справедливост, ако така го дефинираме, разбира се, сигурно и други начини има, е не стъпка от 200 или 300 лева, от 500 лева. И фалит на системата. И фалит на държавата, не само на системата, на всичко. Нали, това е имагинерно, всичкото, за което го говоря. Нали, фантасмагорично звучи, но това значи справедливост, ако искаме да се вържем към числата. Затова ли се засмяхте, като зададох въпроса за справедливостта? Абсолютно. Аз първо също, значи в философия на науката има едни понятия. Те са много важни. И понятия, които имам предвид, са позитивен термин. Позитивен термин обаче не значи нещо положително, значи нещо, което може да се обясни с данни, с факти, и което значи едно и също за всички хора. Например, аз съм 1,77, адски позитивно, защото мога да ме измери, че вид съм 1,77. Но аз смятам нещо за справедливо, вие нещо друго за справедливо и съм сигурен, че тук всички имаме различни мнения за това, що е справедливо. И не мога да се говори за справедливо с пенсионната система, въобще е безсмислено да се говори. Трябва да се говори за възможности. Ако се направи индексация, защото това е индексация с около 20% от 165 да стане на 200 в края, да. До края на тази година. Ако се направи индексация на всички пенсии, за да бъде справедливо, т.е. от тази гледна точка всички да получат тези 20%, тези 300 милиона, за които говорим от до година, стават на 1,800 млрд. От до година. Да. И това абсолютно неизпълнимо, освен ако не се мине към спиралата дългове, оттам... Има и друго решение, нарича се реформи. Да, да. Само, че не е имитация на реформи, така, е истински. Ама то трябва да има политическа воля, за да се направи това. Но пак не може да се увеличат пенсиите с 1,800 млрд. До година. Че има нужда от реформи, има нужда от реформи и те са всъщност основата на решаването на проблема с НОИ, но никой не говори от политиците за тези реформи. Това ми е въпросът. Смятате ли, че тези наболели проблеми наистина ще бъдат в фокуса на следващия кабинет? Как ви се струва? Дали и икономиката, ако трябва да разширя още повече, ще бъде в фокуса? Вижте, аз мисля, че ние от много години сме в едно русло, не знам къде е слагало ударението. За съжаление, на не много решителни реформи, не много решителни промени, защото реформа е мръсна дума, очевидно вече български език. Явно, да. Придоби негативна конотация. Редки такива примери, които могат да се дадат, ние не посягаме към най-същественото. Аз с огромен интерес ще изчакам управленската програма. Обяви се, че до 2-3 дни или може би малко повече ще бъде така публично оповестена. Нищо не чувам и може би не е редно всичко това да се изнася поне на този етап, но нищо не чувам за позицията на двете основни политически сили. Ясна ми е тази на ГЕРБ по отношение на еврозоната. И имаме нужда от дебат фокусиран и поставяне на приоритети, подреждане на всички промени според най-важните ни цели. И мисля, че няма голям избор пред бъдещия кабинет. Ние действително се нуждаем от решителни стъпки, то първите две години на мандата. Мога да спомена някои от тях. Те не са мое лично мнение. Те са, би казал, приоритети, които 4 работодателски организации представих и на ГЕРБ, и на Патриотите, и на БСП, и на всички основни политически сили. Така че на случай не си позволявам да говоря само в лично качество. Само, че поне темата, съгласен съм с тебе, разбира се, но поне темата, поне за сега, приемениме на гъста, ако ще стигне времето, е пенсиите. Нищо не чух, между другото, и в предизборните програми, на изключение на една партия, която не влезе. Не чух предложения за постепенно, не може да стане изведнъж промяна към по-добро в пенсионната система. И ще ви кажа какво имам предвид, нищо не чух. Продължават, не виждам никаква причина
готвач или треньор по тенис в почивна станция на МВР да се пенсионира 15 години по-рано от готвач или треньор по тенис, където и да е другаде. Е, не видяхте какво стана, като така, имаш опит за реформа в за това говорим. Активно, например. Няколко министри вече говорят, два министри говориха на тази тема, но не го направих. Последните два министри на, МВР, както в правителството на ГЕРБ, така и в правителството на БСП, говориха, че ще направят стъпки в правилна посока, но опитаха се, той на БСП не се опита. Министърката на, ГЕРБ се опита, но при първата... Синдикатите бяха много силни. Много, значи синдикатите много висок глас дигнаха. Аз ако съм министър на МВР, всеки ден ще ходя при вас, ще обяснявам на българското общество, защо това е полезно за 7,5 милиона българи и те ще ме разберат. Това въпросът не е само системата. Не е полезно за 30-40 хиляди хора в тази система. Въпросът не е само за системата, нали? Значи... на тези хора. Те пък веднага ще извадят контраргументи. Кой точно контраргумент ще извадят? Не могат да кажат за ниската заплата, за риска, за това, че трябва. Какъв е риска да си готвач? Вече почва тук, нали, аз сега ще използвам вашата... Какъв е риска да си треньор по тенис? Вашия аргумент ще използвам. Това, което е справедливо за вас, е несправедливо за други. Никъдето и да е другаде. Активен партньор, така в ритането на топка с телк, как ви звучи? Да, нали, просто това нещо няма как да не се промени. Някога ще се промени, колкото по-рано се промени, толкова и не казвам, че трябва да се направи веднага. А този случай нали? Какъв е? Но трябва да се започне веднага. Беше известен, да не го политизираме, защото така беше известен преди 2-3 години. Забравила съм. Има и други професии, нали, давам пример с МВР, но има и други професии, които се пенсионират много рано. И не знам дали знаете, но средната възраст на българския пенсионер, когато се пенсионира, 57 години и 4 месеца. Нали, това е средната реална. Тоест от 57 и 4, са вярно е, че хора, които се пенсионират на 63, ще кажат, ма какво говори Королев? Да. Ама, понеже има хора, които се пенсионират под 50. Тук нямам предвид миньори, лекци, нали? Тези, които имат рисковите професии. Да, миньор... нямам предвид. Рискови професии, обаче един миньор не трябва да работи повече от 10 години в една мина. Така. Не забравяйте. Така. А не повечко и съответно да ползва много други привилегии. Не казвам, че това е лесен труд и че е много добре платен. Не ли видяхме какво наскоро имаше протести и хората абсолютно останаха по тук? Не искам да спекулирам. Да, няма какво да спекулирам. Те, между другото, нашите миньори работят повече, отколкото в страните по света. И взимат много по-малко. Факт е това. И ако мога само да добавя, нали, тъй като това е огромна тема, темата с осигурителната система, пенсионно-осигурителната система. Има огромни дефекти. Ние говорим за телк, но. Има много скрити такива незабележими и често колегите от синдикатите ги защитават тези дефекти като позитиви на системата. Примерно, сигурно знаете или не знаете, не знам, че осигурените лица и самоосигурените лица се пенсионират при различен режим по отношение на вноските. Да. За осигуреното лице не е задължително да внесеш вноски, то не губи права, но не е така за самоосигуряващите се. Това е така наглед много дребно, но това лишава от възможността работниците да контролират работодателите. Осигурените лица, осигурителите. И другият генерален огромен проблем, той е вън от осигурителната система, той е с съотношението осигурено лице-пенсионер. При 30 години той е било 2,5-3 работника, работещи осигурени лица към един пенсионер. В момента е 1:1. Изчислено по пълно работно време. Това е дефект, който много малко осигурителни системи в Европейския съюз в момента имат, поне в тази пропорция, която е българската. Ние може би сме най-зле и по този показател. Да, защото нали говорим за застаряваща нация, гледайки в перспектива нещата. Няма работни места, няма икономика, която да поддържа тази осигурителна система на едно прилично ниво на съответните права на хората и на осигурителни им принос. Няма икономика, казвате. Няма кой толкова е работни места, на който с висока добавена стойност, според вас. И на как... Или да, може би да тръгнем от тук. Сега на... за какво се разчита? На еврофондовете и тази манна ли? Първо, 2016 година е много добър пример за това, абсолютно доказан пример, за това как мантрата без еврофондове не мога да растеме, не е валидна. Аз си спомням, когато бях съветник на Лукарски, какви обвинения имаше в средата на първата година от мандата, че не върви бързо, понеже имаше нали, новата програма стартира тогава, не върват бързо усвояването на пари и това ще да доведе до спадане на икономически ръст в България. Спадането, то е под статистическата грешка, от 3,4% на 3,3%. Като миналата година, наистина, в сравнение с всички предишни години, има много по-малко усвояване на еврофондове. Освен това, ако излезе извън България, държави, които са много по-малко усвояват еврофонда, например на Ирландия, и мина през наистина тежка криза с под над 10% спад, над 10% спад на икономиката в една година. От тогава, след две години преструктуриране, расте с 5 до 7 години годишно.
Така че това, което трябва да се направи, е да не откриваме топлата вода, а да правим реформите, да намаляваме натиска и участието на държавата в бизнеса и живота на хората. И това става при нас не виждам защо в енергийния сектор, сега ще минем силно на тема газ, защо там с изключение на една много правилна реформа, която спаси обаче БЕХ, защото той беше тръгнал да фалира, нищо не се прави. Аз БЕХ, между другото, извинявам се, Булгаргаз, единственото 100% държавно дружество в Европа. Няма такова друго. А, имам пред в Европейския, в Сърбия също такова. Не виждам никаква причина то да остане да продължи 100% държавно. БДЖ е друг една голяма компания, която колко 500 милиона ли годишно гълта заедно с НКЖ от нашите субсидии. И някакво голямо подобрение, меко казано, на услугата не виждам. Виждам празни влакове. Да, виждам това повече, са ни повече черни вагони, дубки, да, в които от ресурси се изливат и нищо. Разбира се. Добре, това нещо политическа трябва да почне воля ли да нямаш? И няма. Ми няма години наред. А мислите ли, че сега ще има? Аз съм скептичен. Скептичен. Вижте, нямаме много ресурс от време да имитираме, т.е. да повтаряме това, което имахме в предишните години. Аз лично не го виждам, защото така, движейки се по регионите, виждайки в какво състояние и е заетостта, нали, възможността да започнеш работа и то с някакво прилично заплащане, състоянието, в което са пенсионерите, нашите родители и така нататък. Не, има, доходите на всички им трябва да бъдат коригирани. Състоянието на емиграцията, ако щете, на демографската криза, в която сме. Тя не е криза, страхотен е катастрофа, проблем, очевидно. Статистически институти, всичко сте видели данните. Дава възможност да се имитира някаква стабилност, но мисля, че вярната посока е промяна, разбиране като най-ключово важни реформи, които трябва да се направят. Но господин Каролев е скептичен, че ще има тази еврозоната. Влизането в еврозоната отпушва един ресурс, който очевидно няма да ни позволят, така да се каже, да го инвестираме. И то не е полезно в рамките на една година или две да се инвестират, си представете, 20 милиарда лева, които се освобождават от свръхобезпечението на българския лев. Сигурно знаете, господин Каролев със сигурност знае, че българският валутен борд, така по начина, по който беше прият 97-ма, е най-рестриктивният, с най-голямо свръхобезпечение на паричната база от изобщо валутен борд съществува в историята на човечеството, в икономическата история на човечеството. Ние сме един гигантски експеримент, позволявам си да го кажа така радикално. И слава Богу, обаче, според мен. Слава Богу, но някакси дълго продължи този експеримент. 20 години. Не ни ли спаси на момент именно валутния борд и тези рестриктивни? Той ни спаси, ако се върнем назад към 97-8-9-2000 година. При кризата, но аз лично не познавам документ, който да е казал, че ние трябва да седим в този валутен борд 50 години, 60 години или 100 години. Добре, виждате ли възможност и полезен ход, да първо речем? Първо искам да кажа, че договор за присъединяване на Република България към Европейския съюз. Това дебата, който отваряме в момента, той не е дебат реално. Решението на единственото е записано в договора за присъединяване, влизане в еврозоната със същия валутен курс. Точно няма друго. Добре, хайде, че отворихме тази тема, ама после наистина за газа. Да чуем, значи, за борда и за еврозоната. Съгласен съм, че е важно да влеземе първо в чакалнята, след в еврозоната. Но, докато ние, с едно твое изречение съм съгласен абсолютно, и това все пак е малко повече опит с международни финанси, включително контакти и във Франкфурт, и в Европейска централна банка, и в Брюксел. Докато ние говорим, че искаме да влезем в европейския с еврозоната, да, за да усвоим някакви пари, няма да ни пуснат. Те ще ни пуснат след като си направим реформите. Първо ще си направим реформите и ако не си направим реформите, няма да ни пуснат. Добре, независимо какво печелим, пише, нали, вътре в... Какво ще се случи с икономиката, ако при едно влизане в еврозоната? Ма наистина да го обясним на хората. Категорично само хубави неща. За всички. За пенсионерите, за работещите. Казва, че цените ще скочат. За получателите на кредити. Всички възможни аспекти на икономическото развитие, за които се сетите, ще бъдат позитивно повлияни. Имаме опита на трите балтийски последно, които се присъединиха към еврозоната. Само една от страните, ако не бъркам, ще спомена като число. Техни меродавни оценки са, че приноса към растежа на брутния продукт следващите 20 години само от влизането в еврозоната е някъде в порядъка на 0.8%. Дългосрочно. Тоест, всяка една от тези бъдещите следващите 20 години един допълнителен принос към брутния вътрешен продукт. Намаляване на лихвите, намаляване на системния риск, увеличаване на чуждите инвестиции. Нищо да не вземе от публичния ресурс, само намаляването на несигурността в средата,
ще доведе едни чужди инвеститори тук, при прекрасните възможности, които има инвестиционни. Говоря като сравнителни предимства в много условия. Говоря за регулаторната инвестиции. Сега, само да добавя, че в 21 век всеки, който се интересува от, аз ги наричам елементарни, да, макроекономически показатели, какъвто е инфлацията, понеже наистина има този мит, как са се удвоили, утроили, не знам че колко цените преслизане в еврозоната. Ами всеки българин може да влезе в Google да напише Eurostat Inflation. Добре. Нали? И да види, че никъде не се е случило това. Има малко увеличение на цени тук-таме, но това увеличение е част от процент. Не говорим за пъти въобще. Разбрах тезата. Искам да ни останат последни 2-3 минути от разговора за цените, които се говори, че ще скочат сега след този скок на газа. Да, вижте, много бързо коментар. Това увеличение на природния газ с, ако не бъркам точно, 29.7%. Да, малко по 30. Близо 30. Го консумираме следствие на предходните 2-3 месеца на невзети решения. Примерно 2 и 14% може ще да се увеличи. Респективно, в момента увеличението да е не повече от 12. Сега, то засяга по различен начин консуматорите, обаче да не забравяме. Може би 200 на консуматори, които са вързани директно към Булгартрансгаз, 200. Това са основно топлофикации, по-големи дружества тук там е в индустрията. Те вероятно ще консумират изцяло това увеличение. Но останалата част в порядъка на около 14% се твърди за повечето. Зависи от в коя мрежа влизат, но искате ли да ги покажем тези диаграми? Трудно ще ги покажа. Дайте, аз ще ги покажа на камерата. Време, ще ги кажа. А, добре. Значи, от 1 април миналата година до 1 април тази година цената на газта се увеличила точно 60% за една година. А само за последния месец, от 1 март до 4 април, всъщност с 21%. И всъщност тук проблема е, че сегашният закон и регулатора не е виновен, той изпълнява закона в случая, не позволяват по-често да се променят цените на газта в случая. Според мен законът трябва да позволява на един месец и да бъде автоматичен механизъм. Примерно както е при топофикациите в момента, на топофикациите цените се определя веднъж годишно. Но ако има промяна на газта на тези топофикации, които са на газ нагоре или надолу с повече от 5%, регулатор ги променя повече от един път годишно. И всъщност наистина беше увеличено, международните цени на газта бяха увеличени много значително. И то не беше коригирано и сега се коригира с голям процент. Но, да, има тук някой ще каже, припомня, да, обаче ресурсите, като тръгнат надолу цените им, при нас нищо не се коригира. Напротив, първо се коригира и второ, когато едно време, понеже предишните 2 години, преди 2015, цената на газта спадна, хлебарите да намалиха цената на хляба. Обаче сега всички казват, че всичко скача и ни плашат с това. Ще ви кажа, че председателът на Българската асоциация на големите потребители на ток, който работи в един от най-големите потребители на ток и на газ, Стомана Перник, каза по голяма една от трите големи телевизии, спомням коя може да е при вас, че специално Стомана Перник не очаква, защото не вижда как могат да за тех ще се увеличат разходите, ще им се намалят маржовете, но вика, ние продаваме в целия свят и нашите цени се определят от закона на търсенето и предлагането и не се определят това, когато ни растат разходите. Така че по-скоро за повечето бизнеси, с изключение за топлофикация, които сме на парно ще платиме това увеличение, за повечето бизнеси, тези, които ползват газта като суровина, няма да могат да пренесат значима част от това увеличение върху потребителите. Добре, трябва да свършим едно изречение, ако имате, само все пак да ви дам думата и на вас, да, и приключваме. За съжаление, примера с Стомана Перник, те имат и друга опция да пренесат производството си, защото имат заводи в Гърция. Въпросът е за крайния потребител, за всички нас. Има и то става. Въпросът е всички ние как ще го усетим това. Това е най-важното, което в момента интересува зрителите. Потребителите на парно ще го усетим. Другите няма да го усетим, може да фана. Говоря значим. Може да има някакво корекция в есените месеци. Вярвате ли, че ще се намали? Сега ще го усетим само с топлата вода, като консуматори, битови консуматори. Ами, значи, ще се намали, което тук, ако ви го бях показал, 4 април, бавно цената на газта спада. Добре. Но ако примерно ни поканите пак след 2 месеца... Ще ви поканя да видим. Добре. Ще ви покажа как върви нагоре. Добре. Вижте... Извинявай за прекъсване. Последна дума, че влязохме много. Генерално, значи, бях дължен да го спомена. Ние берем плодовете на най-грешна енергийна стратегия, приета 2011 година. Само това ще спомена. Макроекономическата основа, на която тя е правена, не е писана в България, в Атинския технически университет,
между другото. И това, което обещанието на повечето от политическите сили, искането на българските работодатели, е незабавно да се тръгне към разработка на нова енергийна стратегия, заместващи мощности. Предстои изключване на 3000 мегавата в следващите 10-15 години във въглищния, говоря за въглищните централи. Така че това не са неща, които трябва да, така да решаваме 3 месечи по 3 месечи, а трябва генерално да се сложат някакви верни решения. Пак ще ви поканим. Много имате още какво да ни разказвате. Пък и те първо ще видим и какво са се договорили в сектора енергетика, бъдещите коалиционни партньори. Благодаря ви за това, че бяхте наши гости днес.